В Димитровград родители и техните деца се включиха в спортен празник под наслов "Да победим насилието в училище". Инициативата е на местна фондация и е част от проекта "Училището – място на толеранс и уважение". Десетки семейства се включиха в организираните в парк Никола Вапцаров забавни надпревари. За да участва в спортния празник, всеки състезател получи регистрация и карта, в която да събира печати от представителите на местните институции за работа с деца, които бяха разкрили пунктове на открито. Поканили сме за участие спортни клубове от Димитровград и представители на социални услуги. Всички представители имат обособени пунктове, на които предоставят информация на желаещите каква работа изпълняват, как работят с децата, как се грижат за децата на Димитровград. В игрите по двойки се включиха над 30 участника, а целта на спортния празник бе родителите да покажем на децата как може да се играе спорт, изобщо да се участва в някаква спортна надпревара, без да влагаме и да упражняваме насилие или да бъдем груби. Всъщност това ни е идеята, за да поканим и родителите да участват с децата си. Разделени в два отбора, мълчуганите и техните родители се включиха в боулинг на открито. Надпреварваха се и в обуване на чорапи и научиха как да сърфират безопасно в интернет от играта Флашко в страната на спамчетата. В надпреварата се включи и димитровградчанката Любка Георгиева, заедно със своята дъщеря Надежда, провокирани от и гидата, под която минава в момента мероприятието, не на насилието. По този начин възпитавам своето дете. Искам в такава среда тя да живее. Още повече, че възможността да участваме в нещо заедно е чудесна. За победителите бяха осигурени награди. Малките участници имаха и възможността да рисуват с ръце върху платно.